И ето ни тук, в денят на завета, в който учениците на Ever After High подписват приказната книга на легендите и дават обет да следват пътя на своите приказни родители. Или пък не. Сериозно ли? Нали аз разказвам? Мади, трябва да ми помогнеш. Не смятам, че мога да подпиша приказната книга на легендите, но не искам да разочаровам и останалите. Не забрави и за момента. Ако не я подпишеш, историята ти изчезва пъв и така ти потъваш в забравата. Това го знаеш и сигурно боли. Но не знаем дали е истина. Обаче ако е? Ами ако не е? Обаче ако е? Така не ми помагаш. Един момент, аз знам кой ще помогне. Не, но слушай, аз съм тотален последовател. Рейвън, ето къде си. Трябва да поговорим. Върни се. Епъл, къде отиваш? Налага се да убедя Рейвън да подпише. Моята съдба зависи от това. Ако някой знае истината за приказната книга с легенди, това е Джайлс Грин. Приятели и берца, привет! Заедно! Говори главоблъсканици! Бил е прокълнат с бребореща магия и затова звучи така куру-ку-ку. Той каза, че се радва, че сме дошли. Попитай го за книгата. Ако не я подпиша, дали тогава наистина ще... изчезна? Ако камертонът звънне в тон, дали гранитната плочка ще литне с балон? Кралят, що пее със страници небесни, твърде много плаши се и от залеза е бесен. Каза, че нещо с книгата не е наред. И ако не я подпишеш, историята ти ще е... Какво? О, прощавай. Ако не я подпишеш, историята ти ще продължи. О, наистина ли? Това е страхотно. Мисля. Мислиш? Хей, главоблъскането винаги си има неизвестни. Най-после денят на завета дойде. Следващата е Apple White. Аз съм Apple White, дъщеря на Снежанка. И сега съм готова да дам обет за съдбата си. Следващата е Рейвън Куин. Аз съм Рейвън Куин, дъщеря на Злата кралица. И сега се кълна аз... Хайде, направи го! И смятам сама да напиша моята съдба. И моето и заживели щастливо започва от днес. Аз още съм си тук. Ето, че не изчезнах. Как е възможно да си такава егоистка? Съжалявам, Епъл, но аз... Нека всичко спре! Аз дори не знаех, че мога това. Съжалявам, Епъл, но аз не искам другите да ми казват коя да съм. Искам сама да реша и да го избера. И нима не разбираш. Вече не съм единствената, която може сама да избира своята съдба. Всички можем. Дори и ти. Но аз не искам да избирам.
избирам нова съдба. Доволна съм от моята. И само заради теб може и да не се сбъдне. Може и да се сбъдне. Вече не знам. Нищичко не знам. Уха! Ти още си тук? Без пуф, пуф, пуф! Ура! Знам го. Така се радвам. Животът на последователите и бунтарите вече няма да е същият, след като Рейвън защити своите вярвания. Вярванията й са грешни. Тя не почете съдбата си, а я предизвика. И по-тихо, разказвачи! Опитваме се да отпразнуваме момента! Рейвън не осъзнава какви сили освободи. Трябва да бъдат спрени преди опасните идеи да се разпространят.